Започваме с размера на прозореца за преглед. За да го увеличите, преместете курсора до ръба между панелите, докато се промени. След това плъзнете, за да преоразмерите панела и да увеличите прозореца. Ако това не работи, има и друг лесен начин. Десен бутон в прегледа, отидете на Preview Scaling и изберете Scale to Window. Това ще напасне прозореца към наличното пространство. Сега за промяна размера на източник. Кликнете върху него в прегледа, за да го преоразмерите. Ще видите малки квадратчета по ъглите и страните. Кликнете и плъзнете тези точки, за да коригирате размера. По подразбиране, OBS заключва съотношението на страните, за да не се разтяга изображението. Ако искате да променяте размера свободно, просто задръжте клавиша Shift, докато плъзгате. Ако случайно промените размера или преместите нещо по грешен начин, не се притеснявайте. Можете бързо да отмените всяка промяна, като натиснете Ctrl-Z на Windows или Command-Z на Mac. Можете също да изрежете източник, като задържите клавиша Alt и плъзнете някой от ръбовете навътре, което е полезно за премахване на нежелани части от екрана. Ако източникът ви изглежда блокиран или не се преоразмерява правилно, кликнете с десния бутон върху него, отидете на трансформиране и изберете нулиране на трансформацията. Това ще го върне към стандартния му размер и позиция. За по-прецизен контрол отидете на трансформиране и кликнете върху редактиране на трансформацията, където можете да настройвате размера, позицията, въртенето и изрязването пиксел по пиксел.